мога да живея тук. Мога да остана и да си живея цял живот тук. Много е хубаво. И аз много, много добре се чувствам тук. Има енергия. Просто се усеща нещо, което сякаш ти дава сила. Не знам. Не мога да го опиша. Разкажи ми за това място. Тази мелница не е била мелница и не е била тук. Каква е историята? Тази мелница беше воденица в съседното село Крушуна. Нашите съселяни, хората от Карпачево, трябвало с каруци да слизат додолу, да мелят житото. Започват да се появяват и други мелници в Крушуна. Тази остава не толкова много вече популярна и използвана. И я купуват двама души от Карпачево, пренасят я камък по камък с волски каруци. След това я сглобяват отново в същия вид, в който е била, само че вече, тъй като тук няма река, не е воденица, купуват мотор електрически и става мелница. Коя година е това? Ами това е 37-8 година. Дълго време тя е работела до към 77-8 година, защото моя мъж има спомен как е държал тук магаретата като дете. И след това я затварят. Когато всъщност аз дойдох тук, тя вече беше в доста тъжен вид, изоставена, но кацнала на това много красиво място с страхотна гледка към Дунавската равнина. Успяхме да не само да я ремонтираме, но и да я вдъхнем живот заедно с местните хора. Всички, които дойдат тук, наистина много се радват, усещат някаква друга енергия. Може би ние сме оставили тук енергията си, може би от предишните поколения, които са идвали тук да си правят брашно, от което да месят хляб, са оставили от тази топлина и заряд. Разчувстваш се, като говориш за тези неща? Да. Защо? Ами защото всичко, което правим тук, го правим с пълната убеденост, че трябва да се направи, че е полезно, че то не е за нас, то не е лично. То е за общността, за мястото, за селото, за района. Но от друга страна, всички, които сме замесени, чувстваме лично удовлетворение от това. Да оставиш нещо такова. Е, съжалявам. А твоята история, как ти попадна тук? Любовта ме доведе тук. Снаха съм в селото, може да се каже, преди повече от 20 години дойдох в Карпачево. Много ми хареса мястото. Чувате птичките навън. Страхотна природа. Целият район е много красив. И ми беше много тъжно, че няма хора. Че селото някак си върви надолу. И тогава започнах да си представям как тук идват деца с колелета, лагери се правят, че по някакъв начин се оживява и тукашните хора така кимаха и викаха, бе, то много хубаво звучи, ама няма как да стане. Кой турист ще дойде тук? Започнахме да мислим, а всъщност щури идеи. Само щури идеи в главите ни бяха, на които никой не гледаше сериозно. С още една моя приятелка и колежка започнахме да мислим как примерно хората, които идват за 2 часа да видят, да посетят крушунските водопади, които са на 6 км от тук, да ги накараме да преспят в района, да има още нещо, което да видят. Да ги задържите? Да ги задържим. Отворихме картата и видяхме, че всъщност няколко села се намират в района на едно
място, което сме учили по география и се нарича Деветашко плато. И така ни хрумна идеята, че може би не е достатъчно едно село или две села, ами така по-голям район, който да има повече атракции, повече места, които да посетят туристите и гостите и причина да останат, да ги задържим. Започнахме да обикаляме от село на село, събирахме хората с кметовете, с общините. Кажете ни какво има във вашето село, има ли нещо интересно. Всяко село започна да изважда от раклите си, от съзнанието на хората различни интересни места, рецепти, легенди, много, много неща. Ние постоянно работим с хората в селата. И постоянно ги провокираме да измислят нови неща. И всъщност заедно творим, заедно създадохме тази нова карта на Деветашкото плато, която е туристическа. Това са деветте села, това е Деветашкото плато. Всъщност първата карта, която направихме, беше географска карта. И постепенно, с течение на времето, с работата ни с хората, с местните предприемачи, започнахме да поставяме на картата и други обекти. Кажи ми какво може да се види къде? Ами, разбира се, Деветашката пещера и Крушунските водопади, както и Къкринското ханче, са сред най-така популярните обекти, но наред с това, тук има още много пещери. Ето тук имаше едно място, където всички хора, като си тръгваха от селото, си хвърляха буклук. Нямаше на времето сметосъбиране. И беше станало планина от буклук. И всъщност ние с колежката ми един път спряхме там. Огледахме се и видяхме, че има невероятна гледка точно на това място. Сметище с най-невероятната гледка на света. С най-невероятната гледка на света. От едната страна Дунавската равнина като на длан, от другата страна дълбока пропаст, каньон много красив и скали, където гнездят скални орли. И си казахме, това не може да остане така незабелязано. И заедно с хората от Карпачево и с община Летница изкарахме три камиона буклук и сега там направихме една много интересна и нестандартна рамка за снимки, заедно с студенти по архитектура, с които правим тук летни практики студентски. И сега там спират туристи, снимат се, сядат, наблюдават гледката и мен сърцето ми подскача. Имахме един съселенин, който казваше, абе кога ще дойдат тук туристи? Не си правете илюзии. И след няколко години казва, и да вземете да оправите табелите, че вече ми писна да идват при мен туристи и да ме питат на къде да хванат за стълбицата. Много неща се промениха. Не, те го казват с добро чувство. Хората оценяват промяната. И това е много важно, защото иначе такива райони могат буквално да бъдат изтрити от картата на България. Ако в началото на Крушунските водопади годишно идваха около 10-12 хиляди туристи, сега идват над 250 хиляди. Само на водопадите. Тоест туристическия поток е с огромен ръст. Местата за настаняване са над 50. Прекрасни къщи за гости, уютни, гостоприемни. Започнахте от една? Имало една? Започнахме от една с 12 легла. Стара хижа. И сега имаме над 750 легла. Има ли момент, в който туристите стават повече от местните? Да. За съжаление, местните продължават да намаляват, но пък имаме и млади семейства, вече 2-3 млади семейства, които се заселиха тук и сме много щастливи. Имат деца. Тази картина, която си представяше с децата с колелетата, виждаш ли я сега? Ами да, сега карат колелета не само деца, ами и възрастни.
Идват туристи от цялата страна, дори от чужбина. Вече имаме и много румънски туристи в района. Имаме атракции, например, предлагаме конна езда, тук наши колеги, приятели. Предлагаме гранчарство, масажи, басейн. Въобще много, много неща се промениха. Селото е живо. Най-голямото нещо, което правим вече девета година, е един страхотен джаз фестивал, джаз под звездите на Деветашкото плато, който събира страхотни български джаз музиканти. Правим национално състезание по ориентиране за купата на Деветашкото плато. Гръмко, ясно, категорично в календара на Федерацията по ориентиране сме. Правим едно от най-обичаните пък събития за хората, за местните хора. Събор фолклорен, в който се включват всички читалища. Девет песни от извора се казва. Девет песни от извора заради деветте села. Да. И искахме да има така поезия във всичко и връзка. Девет села, Деветашкото плато, девет песни от извора. И така. Има поезия. Има поезия. Има поезия на това място. Като каза, работим за местните общности, вие имате една много хубава селска бизнес академия. Каква е историята там? Идеята ни дойде от това, че следствие на множеството усилия, които положихме да разработим това място, да го ушлайфаме като диамант и да го покажем на света, започнаха местните хора да предлагат услуги. Но те не бяха правили това професионално. Селската бизнес академия им дава възможност да надградят това, което правят. Каним прекрасни лектори, които ни учат да правим бизнес планиране, ценообразуване, да правим маркетинг, реклама. Част от нещата са свързани с това как се създава общност и как с обединени усилия се успява повече. Крайната цел каква е на всичко, което правите? На всичките щури неща, както казваш. Първоначално целта ми беше Карпачево да оживее. Сега си мисля, че до голяма степен сме постигнали това не само за Карпачево. Карпачево, разбира се, стана центъра на Вселената. Това е ясно. Но цялото Деветашко плато, просто селата са много по-живи, отколкото бяха преди 15 години. Сега това, което започнахме и през тази селска бизнес академия, може би по-скоро да помогнем и на други такива кътчета в България да приложат подобен модел. Да намерят себе си, да повярват, че могат. Като я гледаш тази карта, какво си мислиш? Ами мисля си, че разликата между първата карта и тази карта е огромна. Тя е най-добрата илюстрация на всичко, което правим. И ми се иска на повече места в България да се създадат такива карти. Ако трябва с едно изречение да ми обясниш какъв е модела ви? Общност е единствената дума, която ми хрумва. Тоест, трябва да се работи заедно. Много села много, се съберат заедно? Много села, много хора. Може да не са много села и 2-3 стават. Но трябва да има познаване на ресурсите, обединение на тези ресурси, обединение на усилията на хората и мислене в една и съща посока. Това е трудно нещо за българите, това е трудно нещо. Много е трудно. Как се преодолява? Много хора да мислят в една посока. Като ги накараш да дават те самите предложения, да мечтаят. Това ли е тайната? Да мечтаят? Когато започнат да мечтаят заедно и някак могат да се свържат отделните мечти, да се намерят пресечните точки в мечтите на хората. И тогава всеки намира своята мечта в тази обща. Това не ти ли звучи като рецепта за общото ни живеене? Не само за това как живеят и се развиват девет села, а всички заедно. Имаме ли обща мечта? Ами, трябва да имаме. Трябва да имаме. Трябва да се намери онази луда глава, която да накара всички хора да мечтаят в една посока. Thank you.
младостта ти дава един вътрешен подтик да правиш неща, които другите не правят. Да погледнеш света по друг начин. А един лут стига ли за всички? Ти си лудия човек, нали знаеш? Тази история. Ами аз мисля, че лудостта може да бъде заразна. В най-добрия смисъл на думата, разбира се. И ако един луд може да направи и други, да създаде и други луди, с които заедно да лудеят, това е идеалният вариант. Това води до промяната.